Ще успее ли ЦИК да мотивира членовете на секционните комисии за парламентарния вот с обещанието за двойно увеличение на възнагражденията и вакциниране до 5 март? 12 области вече са в червената зона по заболяемост от COVID-19. Какъв ще е редът за тестване на учениците? Скандални кадри при щурма на Капитолия. Разкриват ли кой е виновен за атаката? Здравейте с новините в 18. Вече е известно кога членовете на изборната администрация ще могат да се вакцинират. Само съставите на секционните комисии наброяват 70 000 души. Към тях се прибавят работещите в РИК и ЦИК. Обичайно има и резервни членове, които заместват отказалите се в последния момент. Здравният протокол за безопасността на изборите ще бъде готов до 18 февруари. В това увери днес здравният министър. Могат ли Централната избирателна комисия и здравните власти така да напаснат графиците за вакцинация и съставяне на изборните комисии, че да не се поставя под риск работата им в изборния ден? Въпросът сега е към Милена Кирова, която следи работата на Централната избирателна комисия. Милена. Добър вечер. На този въпрос, на този етап никой не може да отговори. Предстои да разберем. Едно е сигурно, има достатъчно време членовете на районни избирателни комисии да си поставят ваксина, разбира се, ако пожелаят, защото те ще бъдат назначени още утре. С такова време обаче няма да разполагат членовете на секционни избирателни комисии, тъй като те ще бъдат назначени на по-късен етап и така на практика ще разполагат само с 2-3 дни да си поставят ваксина. Що се отнася до отлива на желаещи да бъдат членове на комисии предвид и ситуацията с коронавируса, от Централната избирателна комисия са взели решение възнагражденията на членовете на секционни избирателни комисии. Това става с гласуването в чужбина, там Нека да видим сега репортажа, Милена, докато възстановим връзката, защото имаме проблеми. Районните избирателни комисии се назначават утре. Така за тях време да се вакцинират има. Срока, знаете, в който се назначават секционните избирателни комисии е до 3 март. Ако има възможност с малко по-рано назначаване, разбира се, районните избирателни комисии ще направят това. Нашата цел е не по-късно от 5 март да извършим първата доза на ваксината, за да имаме време да поставим втора доза на ваксината в рамките на 21 дни. Ако ги назначат на 3 март, то ще има само 2 дни до 5 март да се постави първата доза от ваксината. При над 12 000 секции членовете на комисии са над 70 000 души. Ще успеят ли при много желаещи да се вакцинират? Това, за съжаление, не зависи от изборната администрация. Зависи от капацитета на здравните власти, така нека да кажа общо. 45 дни преди датата на вота ще има готов медицински протокол за безопасни избори. Очакваме бележките на ЦИК до края на тази седмица, най-късно в понеделник, и окончателният вариант ще бъде представен не по-късно от 18 февруари. Обмисля се и как да се избегне струпването на хора в тясно помещение като класна стая в деня на изборите. Няма как да направим общ ред за всички размери на помещения, за всички размери на комисии. В тях може да има различен брой наблюдатели, различен брой избиратели и така нататък. Предстои да се реши и как ще се подава заявление от карантинирани за гласуване с подвижна урна, защото не всички хора могат да го направят електронно. Не е ясно и колко подвижни избирателни кутии ще са необходими. В ЦИК продължава регистрацията на политическите партии и коалиции. Коалициите БСП за България и Воля на ФСБ внесоха документите си за участие в предстоящите парламентарни избори. Целта на БСП е да са първа политическа сила след изборите, а на Патриотичната коалиция да са трети.
Корнелия Нинова, придружавана от голяма част от водачите на листи в страната, внесе документите и 10 000 подписа за регистрация във вота. Посочи, че предизборната им платформа е направена с грижа за хората. Приоритетните сфери са здравеопазване, образование, социална политика и икономика. След изборите БСП ще направи вътрешно допитване, в което редовите членове ще определят кои са възможните партии, с които БСП може да се коалира. Политиката, която провеждам откакто съм председател на партията, е борба с задкулисието и в държавата, и вътре в партията. Няма да допуснем лобистки, групови или частни интереси да изкривят волята на хората, които са ни овластили при сключване на управленска и следизборна коалиция. Документите си в ЦИК внесе и най-новата коалиция Воля на ФСБ. Готови са да приемат всички патриоти, които искат да се присъединят към тяхната коалиция. Според Валери Симеонов е рано да се говори за възможни следизборни коалиции за управление. Посочи обаче партиите, с които нямат допирни точки. Естествено, това е на първо място ДПС. Имаме сериозни задръжки по отношение на БСП, но пак повтарям, това е въпрос на бъдещи преговори. Важното е, че създадахме една обща патриотична платформа. Лидерите на новата коалиция не скриха амбициите си. Да сме минимум трета политическа сила на тези избори и мисля, че през годините хората са показвали, че има достатъчно патриотично мислещи хора. Веселин Маришки се похвали, че само за един ден са събрали 10 000 подписа в подкрепа на коалицията им, но в ЦИК са внесли 4200. Сега към новините, свързани с пандемията. Под 15% от родителите са съгласни децата им да бъдат тествани в училище с антигенен тест. Това показва проучване в училищата на Министерството на образованието сред родители на ученици от 1 до 12 клас. В анкетата са участвали почти 80% от родителите. Днес стана ясно, че доброволното изследване ще се прави на място в училище, а не в специална лаборатория. Децата в детските градини и яслите няма да бъдат подлагани на тест. Не мисля, че в момента мога да подложа детето на тестване. Колю Георгиев е родител на третокласник и от онези 85% анкетирани, които не желаят детето им да участва в скрининг програмата на Здравното министерство. По две причини. Едното, че мисля, че още е рано и децата малките мисля, че по-трудно се разболяват. И другото, че наистина ще е стресиращо за тях. Децата се страхуват много от игли, от това нещо да ги докосва. Заради неочакваната за Министерството масова негативна реакция на родителите, моментната снимка на заболеваемостта в училищата изглежда все по-трудно осъществима. Това, което ние разбрахме всъщност е, че сме направили комуникационна грешка, като сме подали неправилно информацията към тях. Въпросите, които си задават родителите, наистина са много. Както и неразбирането, какво представлява самото изследване и защо се прави. Отказах да бъда тестван, тъй като нямаше никаква яснота по въпроса. Нямаше смисъл, пуснаха ни анкетата в понеделник, трябваше да отговорим буквално за няколко часа. Взимането на секрета е безболезнена и неопасна процедура. Отнема не повече от 10 секунди, обяснява ни доктор Недялко Кълъчев. Нищо страшно няма. Ето така, с леки въртеливи движения. По-скоро може човек малко да се разсмее или да кихне. Резултатите са готови до 15 минути и показват дали има активна инфекция, а не антитела от прекарано заболяване. Защо се прави скрининг? За да хванем ранни случаи, безсимптомни, да ги изведем от средата и да намалим риска за всички останали. Оказва се, че родителите са си представили, че нашата цел е да затворим училищата. Не категорично. Нашата цел е учениците да стоят в училище. По данни на Министерство на образованието, скринингът сред учителите е обхванал едва 30% от тях. Как и в останалите европейски страни, повечето от тях остават уязвими от COVID-19, въпреки нисходящата тенденция в броя на новозаразените. Това обяви европейският клон на Световната здравна организация в Копенхаген. Вариантът на патогена, открит в Великобритания, може да стане доминантен в световен мащаб. Това предупреди британската генетична изследователска програма. Световната здравна организация препоръча препарата на Оксфорд, AstraZeneca и за страни, които се борят с новите щамове на коронавирус.
Европейският клон на Световната здравна организация предупреди, че ако сега заразяването не бъде спряно, очакваните ползи от вакцинацията може да не са осезаеми. Сега има тънка граница между надеждата за ваксина и лъжливото чувство за сигурност, посочи организацията. По данни от 29 от общо 37 страни, които провеждат вакцинация в европейския регион, 7 милиона и 800 хиляди души са завършили имунизационната серия. Това се равнява на 2,5% от населението на тези 29 страни. В Евросъюза 2,9% от населението са получили поне една доза ваксина, изчислява Франс Прес. Малко под 6 милиона са получили втората доза, което е 1,3% от населението на Съюза. СЗО подчерта значението на равнопоставеността на достъпа до ваксини. Обратното е във вреда на всички, защото колкото повече се задържа вируса, толкова повече нараства рискът от опасни мутации. СЗО и Евросъюзът са задействали програма за 40 милиона евро за доставка на ваксини на 6 бивши съветски републики. Вчера подписах споразумение с Евросъюза за подкрепа на страните от Западните Балкани в техните усилия. 38 от общо 53 страни в европейския регион на СЗО има заразени с новия британски щам. В 19 е засечен южноафриканският. Все още има надежда ваксината на AstraZeneca да предотвратява тежки случаи на южноафриканския щам, заяви ученият, открил, че препаратът има ограничено действие за предпазване от леки и средни случаи. Република Южна Африка обяви пауза във ваксинацията с инжекцията на AstraZeneca. Междувременно СЗО заяви, че същата ваксина може да се прилага и при хора над 65 годишна възраст. Шокиращи кадри от охранителните камери в Капитолия. Това беше най-силното доказателство, представено от демократите в Сената по време на втория ден от процеса срещу Доналд Тръмп. Знаете, бившият президент е обвинен в подстрекателство към метеж, довело до събитията от 6 януари, при които загинаха петима души. Оказва се, че вицепрезидентът Майк Пенс е бил на метри от гневната тълпа, штурмувала Капитолия. Джанан Дорал разказва още. Разгневена тълпа успява да счупи прозорците на Капитолия. Човек въоръжен с огромна дървена дъска нахлува пръв. Следват го хора с бронежилетки, мъж с бейсболна бухалка, десетки други, готови да сеят хаос. Срещу тях се изправя един единствен охранител, полицай Гудман, чиято смелост и съобразителност се оказват решаващи в тази нощ. Опитва да обезвреди първия симпатизант на Тръмп, проникнал в сградата, но скоро след това разбира, че няма как да се справи сам. Предприема друга тактика, насъсква тълпата срещу себе си и ги кара да го подгонят, за да ги отведе до унаси част на сградата, в която са останалите охранители. Спасява и бившия кандидат президент Мит Ромни, като го предупреждава, че зад него се задава разгневената тълпа. Полицай Гудман минава покрай сенатор Мит Ромни и го предупреждава, че е в опасност. Виждате как той се затичва в обратната посока. Единствено бързата реакция на охранителите е попречила на симпатизантите на Тръмп да нанесат по-сериозни щети. Вижда се и как нападат полицаите с подръчни средства, стикове за хокей и знамена с логото на Тръмп. За първи път от 200 години седалището на нашето управление беше под обсада. Казаха ни да залегнем, да си сложим противогази. Никога няма да забравя звука от блъскането по вратата. Макар и основна мишена на симпатизантите на Доналд Тръмп да е била председателката на Камерата на представителите Нанси Пелоси, в опасна близост с тълпата попада и вице-президента Майк Пенс. От записите на охранителните камери става ясно, че той е евакуиран от сградата много по-късно, отколкото се предполагаше, и е бил само на метри от въоръжените мъже. В хода на процеса обвинителите представиха серия от туитове и изказвания на Доналд Тръмп, в които открито призовава привържениците си да се борят срещу, по думите му, манипулираните избори. Демократите са убедени, че няма никакво съмнение, че бившият американски президент не е бил страничен наблюдател, а основен подстрекател на штурма. За да бъде осъден Тръмп са необходими гласовете на 17 републиканци, освен тези на всички демократи. Връщаме се у нас. Скандал в парламента заради отказ за носене на маски. Словесните престрелки преминаха в обидни квалификации, спорове за начина на водене на заседанието и завършиха с наказание за депутати от ГЕРБ и БСП. Подробности очаквайте в централната емисия. По-рано решение на мнозинството депутати удължи с 2 години мандата на членовете на Комисията за защита на конкуренцията. БСП беше против с аргумента, че така членовете на КЗК се награждават за взети решения.
В следващите години България ще получи близо 60 милиарда лева европейски средства, като голяма част от тях ще са под формата на грантове. Това заяви премиерът Бойко Борисов, след като инспектира ремонта на магистрала Тракия и рехабилитацията на пътища край Пловдив. Той посочи, че в момента се извършват ремонти на всички компрометирани пътища и прогнозира, че страната ни ще бъде една от първите, която ще излезе от пандемията. Зелената сделка, справедливия преход, план за възстановяване. Това са 60 милиарда лева, които ще дойдат в следващите години. От тях 50 милиарда са грант, 10 милиарда могат със заем да се взимат. Ние сме държавата с най-нисък бюджетен дефицит, 3%. Имаме прекрасен министър на финансите, с най-ниския външен дълг в Европа и гарантирано за след изборите, каквото и да е правителство, пари да може не само да не се спре инвестиционната програма на държавата. Премиерът благодари на медиците за това, че България продължава да е на 26-то място по заразени и 15-то място по смъртност в Европейския съюз. Той коментира и продължаващия миграционен натиск, като посочи, че на денонощия между 80 и 200 нелегални мигранти се спират на границата. Борисов провери ремонта на близо 16-километровия участък на магистрала Тракия и получи уверение от строителите, че той ще е готов до края на март. Премиерът посочи, че в момента се работи на всички компрометирани пътни участъци при инспекцията на околовръстния път на Пловдив. Той заяви, че с въвеждането на електронни търгове са пресечени всички възможности за корупция при изграждането на инфраструктурни обекти. Стана ясно защо обещетанията от 24 лева на ден по мярката Запазиме не стигат до загубилите работа хора. Една част от тях са с запори заради това, че не могат да погасяват кредити и да плащат регулярни месечни плащания. Затова всяка постъпила по сметките им сума отива за погасяване на тези задължения. Днес депутатите в парламента започнаха спешна промяна на законодателството, с което да разрешат този проблем. Нови пукнатини на тръбопровода, който отвежда отпадните води на варненските квартали Аспарухово и Галата, са установени при оглед. Освен пробойната от януари, има и други локални пречупвания. Община Варна е уведомила екоинспекцията в града, ВИК Варна, областната управа и басейновата дирекция. Фирмата, която полага тръбата Хидроремонт, има техническа готовност да отстрани пукнатините и да осигури допълнителна защита на временно положението съоръжение. Тъй като ремонтните дейности са зависими от метеорологичните условия и корабния трафик във Варненското езеро, срокът за отстраняване на пробойната е до 30 дни. Така завършваме емисията. Следва още от деня с Поли Златарева. Приятна вечер от нашия екип.